си ти, любов? Обичаш ли ме още? Как си ти, сърце? Трептиш ли още нощем след толкова години? И пак сме ти и аз, в хубаво и лошо вървиме за ръка. На здраве за теб и мен, да вдигнем чаши пълни с обич и любов. На здраве за всеки ден, в който аз съм с теб и ти си с мен. И пътят хубав беше и още е пред нас, неравен, но прекрасен. И пак сме ти и аз, обръщаме глави назад в онези дни. И нямахме си нищо, но имахме мечти. На здраве за теб и мен, да вдигнем чаши пълни с обич и любов. На здраве за всеки ден, в който аз съм с теб и ти си с мен. И мъки преживяхме, пътувахме почти, любими оцеляхме. И пак сме аз и ти, орисани сме ние, в огън да горим. Но онзи, що не гасне в нашите речи. На здраве за теб и мен, да вдигнем чаши пълни с обич и любов. На здраве за всеки ден, в който аз съм с теб и ти си с мен. На здраве за теб и мен, да вдигнем чаши пълни с обич и любов. На здраве за всеки ден, в който аз съм с теб и ти си с мен. На здраве за теб и мен, да вдигнем чаши пълни с обич и любов. На здраве за всеки ден, в който аз съм с теб и ти си с мен. На здраве!
косите да се напият, да силно нека удри зурни, нека бият. Да отиде мила, май косите да се напият. Честито на най-новото димитроградско семейство. Семейство кое сте? Семейство Кирилови. Защо избрахте точно на днешния ден да сключите граждански брак? Защото много се обичам и аз вярвам в любовта от малък и се осъществи моята мечта. Чие беше решението? Негово или твое? И на двамата. Какво е усещането да кажеш да за винаги в деня на влюбените и пред кмета на общината? Усещането е страхотно. Все едно се заричаш за цял живот пред най-важните хора на града. И пред най-близките ваши. Да. Разкажи ни как всъщност взехте решението да станете семейство? Имаше ли голям романтичен ритуал с падане на колене, пръстени и така нататък? Имаше го, да, беше много интересно. Къде, кога? Идея, миналата година в Банско и бях се облякал като дядо Коледа. Значи е било по Коледа? Подаръци, да. Точно на бъдния вечер беше. Беше много интересно, да. Очевидно имаш усет към стайлинга и днес така си в много интересен, червена папионка, бяла риза, бял панталон. Да, аз харесвам модата и стила и имам си даже един герой, който е Джеймс Бонд, смисъл. Любимия герой. Да, любимия, защото той е много стилен и винаги побеждава злото. Винаги е добър. Да, благодаря. Ето го и бялото сако. Да те върнем към този момент в Банско с пръстена. Разкажи ни за теб, това изненада ли беше, как се случи? Да, за мен беше изненада. Не очаквах такъв подарък. Това беше подаръка за мен за Коледа. Колко време преди това бяхте заедно? Половин година. Как се запознахте всъщност? По интернет. И вие по интернет. Днес май всички двойки, които се бракуват, са се запознали по интернет. Кой не е от Димитроград или двамата сте? Аз съм от Димитроград, съпругата ми от Банско. Ти си от Банско? И ще дойдеш снаха в Димитроград? Да. Банско не е ли? Ами по-развито е като град, но и тук надявам се да се развие града, да има бъдеще за младите хора. Какъв съвет ви дадоха вашите най-близки хора, вашите родители, вашите кумове за бъдещия ви семейен живот? Казаха, може да е трудно, но като сме двама, всичко се постига. Да се държите Да се държим, да, един за друг. На мен живота си ми е показал кое е най-важното. Аз съм се справил с доста трудности и знам, че любовта, истината, доброто са най-важните неща. А някаква рецепта за семейна хармония? Рецепта за семейна хармония, значи единствено това, което навсякъде го казват и съм го чел, е компромиса и търпението. Търпението, обаче когато ти го преживееш е съвсем по друг начин. А другото, което е и си го имаме в изобилие, е любовта. Има ли любов и разбирателство, проблеми няма. Или дори да възникнат, се решават? Да, тия са много мънички, да не кажа почти и се решават. А как ще продължи от тук насетне този красив и специален за вас, разбира се, ден? Ще празнуваме в едно заведение тук в Димитроград и ще отбележим с най-близките празник. А защо решихте да имате такава стилна, по-скромна сватба? Така решихме, че това е най-правилното за нас. Ами, аз, щом съпругата ми е доволна, всичко е наред. Смисъл, мисля, че да, както казахте, стилна е много добре, не сме нещо пишно и пък не е нужно. Не видях тук оня ритуал с настъпването, кой кого... Аз не знаех и кога е. Аз настъпвах, тъй като съм наприсъствал с миналата година на сватби, знам кога и точно наблюдавах, ама тя не ме погледна, когато се подписвах. И какво сега ти ще водиш в семейството? По принцип това е само привидно, ама все пак време за пред хората. И накрая само да ви питам, на колко години си ти? 36. 43. Не сте на по 20 години. Предполагам, че това е напълно осъзнат избор, защото на
тази възраст човек вече избира по друг начин. Да, виждането е съвсем различно. Но сте влюбени? Да. 100%, даже и 1000. И как се чувства човек влюбен на тези години? Не е като на 15, но може би е по-дълбоко и по-истинско. Да. И живял ли човек някакви грешки, някакви разочарования, направил си някакви изводи, вече избира из гласа на разума? Да. Да, тук също има разум, но любовта си е любов. Дали на 15 и на 115, силата е голяма. Пожелавам ви да я запазите тази любов за много години напред. Благодаря на вас всичко. 11 февруари, кой където сърцето го отвари, пращаме ви на всички любов. Струва ми се, че отново съм готов по улицата да върви, любов да разпростира. Ето 14 февруари се намирам, до 14 февруари трябва да е всеки ден. Любовта се е без проблем. Казвам обичам те, от земята до небето. Казвам обичам те, от земята до небето. И даже нагоре, по-нагоре, и по-нагоре, и по-нагоре. Имаш таланта, моя любов, да ми се сърдиш, без да знам защо. С мен ли имаш страшен късмет, да споря с теб е равно на обич. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти, но и сърдити дори сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти, но и сърдити дори сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Колкото драми, толкова смях, в любовта ни знам ще има пак. Палим се лесно с теб двамата, за любовта това е полезно. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти, но и сърдити дори сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти, но и сърдити дори сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти, но и сърдити дори сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Те са влюбени, те са изгубени, чаша вино ми даде. Миг са влюбени, миг са изгубени, хайде с мене песента запей. Вино, шоколади, бомбони и цветя, нека да е празнично в душата.
празнуваме свети Валентин. Ден за влюбени, ден за изгубени, чаша вино минале. Миг за влюбени, миг за изгубени, хайде сме на песента запей. Вино и шоколади, подпали и цветя. Нека да е празнично в душата. Много е красиво, когато любовта с обича изпълнила сърцата. Този празник май ми е любим. Празнуваме свети Валентин.